Една от най-популярните атракции в Барселона е парк Гюел. Разхождайки се през него, ще видите невероятно вплетени архитектура и природа. Каменни възвишения, пътеки, интересни сгради и постройки. По алеите се разкриват гледки към града или близката планина. Разположен на върха на хълма Кармел в северната част на града, паркът е вдъхновен от английските пейзажни градини, но неговите фантастични елементи гарантират, че е създаден от най-ексцентричния архитект на Каталуния. Парк Гюел първоначално е проектиран като жилищен комплекс от затворен тип за заможни каталунски семейства, но се проваля. Парк Гюел е последният голям проект от Антони Гауди за индустриалеца Еузебио Гюел. Той е построен от страни на планина с изглед към по-равните части на Барселона, пристанището и океана. Парк Гюел е дом на известни къщи и скулптури на Гауди. Къщата на семейство Гюел е превърната от общината в училище, докато къщата на Гауди е отворена за обществеността като къща-музей през 1963 година. От няколко места се разкрива впечатляваща гледка към Саграда Фамилия. По време на разходката си може да срещнете и чуете изпълнители на фламенко. Обявен е от ЮНЕСКО за обект на световно културно наследство през 1984 година. За пълноценна обиколка си отделете поне половин ден, но имайте предвид, че няма да е достатъчно, за да се насладите напълно на красотите в парка. Имате впечатляваща гледка към града, океана и забележителностите на Барселона. Всяка криволичеща пътека ви води до нова спираща дъха гледка. Разнообразни сгради и причудливи постройки, украсени и декорирани с шарени и пъстри цветове. Желателно е предварително да купите билет онлайн от официалния сайт или от други платформи за билети. Както и да започнете обиколката си рано, за да имате повече време за разходка и разглеждане. Потокът от туристи е голям. И въпреки, че посетихме парка в началото на февруари, на моменти нямаше как да се разминем и трябваше да изчакваме дори и по пътеките. Хубаво е да носите с вас храна и вода, защото в парка няма магазини и сергии. Те са отвън. Може да си купите нещо преди да влезете или когато напуснете. За разходката ще ви трябват и удобни обувки. В парка е позволено да се снима. И не са необходими допълнителни такси или разрешителни. Всяка пътека или постройка ви води към друга. И всичко е вплетено в едно, но може да съществува и самостоятелно. Красивите мозайки и архитектурни шедьоври са навсякъде. Гледките са удивителни и многобройни. А туристите са в изобилие. Имате, разбира се, и място за купуване на сувенири. Има осигурен градски транспорт до парка, но можете да се разходите и пеша.
Въпреки многото туристи, винаги може да се намери място за снимки. Но когато и да отидете в парка, е добре да имате време, търпение и провизии. За дългите обиколки, чакане и лов на кадри. Ако се уморите, винаги може да поседнете и починете, където ви е удобно. А красотите на финала са най-впечатляващи. Хубаво е да започнете обиколката си рано, защото когато се стъмни, в парка няма изкуствено осветление. Но пък за сметка на това Барселона ви предлага горещ и безспирен нощен живот, много атракции и забележителности. А ние ви представихме кратките ни впечатления от Парк Гюел, Барселона.